Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Първите череши от тази годишната реколта се появиха и на тържището за плодове и зеленчуци край село Карналово. Цената им варира от 4 до 6 лева, търсенето е слабо. Прекупвачи отделно се пазарят, знаеки, че този плод няма как да издържи повече от 2, максимум 3 дни. Стопаните пък основателно се оплакват, че студеното време е унищожило реколтата. Особено силно отражение има върху ранните сортове череши, но и по-късните не са пощадени. Очакваният добив е на 45-50%. Миро от село Беласица днес предлагаше череши собствено производство. Грижи се за общо 30 декара. Измръзване, тотално измръзване на ранните сортове на череши. Гърни лори, бигоро моро, всичките. Те те измръзнаха просто. Има много слаб добив. Останаха ли някакви? Еми, ако си очаквал 3-4 касетки от тия нискостеблените череши, най-много да има килограм 2 на череш. От дърво да има по килограм 2. Цената обаче дали ще се покачи? Не. Днеска беше около 7, 8 и вече е на 5 лева. Няма и търговци. Не, търговци има, но стоката вече не е продаваема на тия цени. Колко време може да издържи черещата? Около 3 дена, най-много. Най-много 3 дена. Това е, което... Спасение сега за собственицата няма никакво? Не, няма. Тая година, който е с череши и праскови, просто овъшките са на около 20%. Имат ражба и да се надяват на нещо да покрият. Така има по 1-2 кила на корен. Нищо. Какво се получи това от поредни дни на стоп? От измръзване. Поредно имаше 2-3 дена минус 8 градуса. Какво успяхте да спасите вие? Нищо. От 30 декара може да наберем 1-2 тона. А преди? Колко сте добили? Преди по 15-20 тона. Цената сега очаквате ли да е по-висок? Не, даже колко по-малко стоката, по-ефтина. Това не е логично. Не, така е. Прикупуват ги наши търговци или от други краища? Наши. От на Софийската борса карта. Карат ги там. Каква е сега цената? Сега около 4,55. На едро идват ли да ги изкупуват или само на дребно? По 2-3 касеткички. Не. Тая година най-зле. Какво ще се случи с разходите ви? Разходите на гърба на дядо. По-ранните сортове праскови също са измръзнали от студеното пролетно време и при тях добивът няма да надвиши 50%. За нектарина ситуацията е още по-трагична, допълниха стопаните. Застраховане на масивите няма, затова последствията в финансов план остават само за земеделците. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.